Атомикрон. Бойци с атомни сърца. Битката между войните на антиматерията и войните на положителната материя започва. Свикай всички съюзници и се включи в битката за нашия свят. Призови и воювай рамо до рамо с отрядите на Токсин, Ксен, Фиксон или Карбодон. Събери армия от Атомикрон бойци и стреляй малките атомикрони с атака пулта в битка за светлината или мрака. Атомикрон. Отряди от микробойци с атомни сърца. Само Чипотойс.